Coraima Torres. Osvaldo Rios. E Harry Soto. Serini e Film. Cassandra. Hija de la luna. Поидея на Делия Фиайо. Участват още Рул Хигес, Кармесита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Елена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануела Ескулано и други. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como la. Режисьор Грацио Д'Анджело, 121 епизод. Вече знам, че си извършила това безумие, мамо. Вече знам, че Касандра е внучка на Алфонсо. Не разбирам как може да ме упрекваш в този момент. Не отричай! Не отричай повече. Чухте. Чух го от устата ти. Казах само, че никой не би повярвал, че аз бих могла да извърша подобно нещо, защото не съм го извършила. Престани да лъжеш, мамо. Престани да лъжеш. Аз стоях до вратата и чух всичко. Някой е допуснал грешката да остави вратата отворена. И аз чух всичко. Не можеш да ме заблудиш. Чух как съучастницата ти разказва какво е станало в съда. Чух добре, когато ти я попита дали са засегнали въпроса с размяната на децата. Чух също как най-спокойно заяви, че благодарение на известната ти фамилия никой няма да посмее да се усъмни в теб. Чух го. Чух всичко, мамо. Нима ме шпионираш? Беше единствения начин да разбера какво става в тази къща. И се радвам. Радвам се, че научих това, което вече подозирах. Било е вярно. Да. Радвам се, че това, което се говореше и което Алфонсо се опита да докаже въпреки сериозното си заболяване, е било вярно. Касандра е негова внучка, а ти си я разменила с едно мъртво циганче. Да, вярно е. Аз го направих. Не мога да повярвам, мамо. Не, не може да бъде. Казваха ми го, но аз не исках да повярвам. Не исках. Направи го заради сина си, за да защитя брат ти, и не се срамувам да го призная. Това е престъпление, мамо, престъпление. Извършила си престъпление. Не разбираш ли? Да отделиш едно дете от семейството му, да му отнемеш това, което му принадлежи по право, да го дадеш на чужди хора. Това е сериозно престъпление, мамо. Ти няма да ме издадеш. Не е нужно, мамо. То вече се знае. Знае се. Нямат доказателства. Няма как да го докажат. Аз никога няма да призная. Касандра има право да носи истинската си фамилия. Има право на част от наследството на Ароча, което и се полага.
дори помощниците ти да са на твоя страна, няма да успееш. Няма да успееш да й отнемеш това, което й принадлежи. Разбираш ли, мамо? Няма да успееш. Тя уби сина ми. Тя ми отне много повече. Тя е проклета убийца. Отнеми любимото момче. Детето, което обичах най-много. Ако Луис Давид проговори, каже коя е тя. Какво ще стане тогава? Ако признае, че е дъщеря на Андрина, ще получи половината наследство. На теб няма да ти дадат нищо, бабо. А на мен още по-малко. За мен няма да има. Млъкни, млъкни. Моето ще ти стигне. Вече не става... Не става дума за пари. Аз... Господи, дано не засегнат тази тема в съда. Дано. Мислиш ли, че ако се наложи, ще можеш да свидетелстваш в съда, Офелия? Какво значи това, Манрике? Какво значи? Да дадеш показания. Да се явиш като свидетел. Така ще ми помогнеш да докажа, че Касандра е законна внучка на господин Алфонсо Ароча. С удоволствие, Манрике, но... Ти най-добре можеш да ни информираш за всички факти. Ти си била очевидец. Гледала си детето, дала си си сметка за размяната. Да, но чудя се как ще стана от леглото. Не мога. Освен ако този грип не ми мине. По-бързо. Не е нужно. Щом си болна, те ще дойдат тук да чуят показанията ти. Да, така може с удоволствие, Манрике. Готова съм да направя всичко за Касандра. Всичко. За спомена за приятелката ми Андрин. Мир на праха й. Ще направя всичко. И някой ден... Някой ден ще отида при нея. След години, когато умра. Отиди и да поговориш с баща си. Не желая да говоря с него. Съдиш много строго баща си и несправедлива си с него. И ходил е да я види, бабо. Той сам ми го каза. Ходил е да я види. И е казал да дойде тук. Срещат се, докато мама умира. Не мисли така. Бабо, не разбираш ли? Изпусна се. Каза го. Бил е схема. Не, той е отишъл да я види, защото са заедно. Не, Роберто не би могъл да го направи. И Хема също. Тя е лицемерка. Прави се на добра, но ходеше с баща ми. Макар, че той е женен за мама. Тя не го знаеше да ще. Бабо, до кога ще го повтаряш? Сега го знае и е все едно. Виждат се заедно са и чакат мама да умре. Той ме удари, защото му го казах. Не е истина. Ти знаеш, че не е. Остави ме, бабо, дъще. Ти си на тяхна страна. Оправдаваш унази жена и всичко, което правят. Но ако тя дойде отново, аз ще си тръгна. Ако се появи, аз ще се махна и ще отведа Глинка и мама. Лилия Роса. Ще я отведа някъде, където няма да я виждат нито тя, нито той. Доня, пак ли плачете? Да, Марселино. Защо? Казах ви, обичайното. Все същото е. За делото ли? Знаете ли нещо? Не, не е за това. Не знам нищо за делото.
Вижте, аз ви повтарям, че Касандра има много лош късмет. Много лош. Дано адвокат Маарике, който познава закона, да може да й помогне. Дори да знаят всичко, ти отричай. Дори да казват, че знаят всичко, няма значение. Не могат да го докажат. Ние няма да имаме никакви проблеми, ако не признаем. Разбрали ме, Матиас? Да, госпожо, да. Когато всичко това отмине, ще ти се отплатя много добре. Не е нужно, не е нужно да ми предлагате пари. Обиждате ме. Заслужаваш да те възнаградя, Матиас. Вижте, аз ще си мълча, защото винаги съм служил вярно на семейството и вие го знаете. Макар че, господин Алфонсо... Какво щеше да кажеш за Алфонсо? Нищо важно, госпожо. Добре. Опитай да бъдеш спокоен в съда. Много внимавай. Имай предвид, че твоите показания ще бъдат много важни за нас. Да, госпожо. Колкото до нея, кажи всичко, което трябва. Помни, Матиас, ти трябва да ми помогнеш да накажа убийцата на сина си. Какво цели защитата? Не разбирам какво става. Не разбирам. Един семеен проблем. Личен. За наследство. Но трябва да им попречим да смесват нещата. Ако ще пледират за това, трябва да го направят по друг начин. Да заведат гражданско дело и да представят исканията си. Можем да го предложим. Не, не, не го правете, моля ви. Не го правете. Това ще навреди на каузата. Възможно е адвокат Алонсо да убеди съдията да го прибави към делото. Това е тяхното желание. Да покажат, че предполагаемата идентичност на обвиняемата, проблема с наследството, са тясно свързани с престъплението. А госпожа Роча не може да бъде замесена в разследване, защото това ще опетни морала и достоинството й. Разбирам, да. Тя е почтена дама. Мисля, че вече ще призоват свидетелите. Да. Господин секретар, моля ви, поканете господин Матиас Осорио. Матиас Осорио. Веднага, господин съдия. Господин Матиас. Господин Матиас, заповядайте, моля. Бъдете така любезен да седнете, моля. Заклевате ли се в честа, в религията и съвестта си, че ще казвате истината и само истината? Заклевам се. Добре, седнете. На колко сте години? 54. Професия? Иконом в дома на семейство Роча. Добре, добре. Обвинението може да започне разпита. Аз искам да попитам свидетеля. Дали знае нещо конкретно, свързано с извършителката на престъплението? Не, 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 господине. Това е всичко. Господин прокурор? Нямам въпроси, ваша чест. Предвид казаното, смятам, че господинът не е трябвало да бъде призоваван като свидетел. Това няма да допринесе с нищо за изясняването на фактите, затова предлагам да сложим край на разпита. Моя ред е, ваша чест, моя ред е. Аз искам да задам няколко въпроса. Разбира се, заповядайте. Матиас, вие сте честен човек и знаете истината.
Ще кажете ли на господата, коя всъщност е Касандра? Възразявам, господин съдия. Ваша чест, моля ви, този мъж е помогнал на госпожа Ерминия Роча. Изпълнил е нареждането й. Взел е Касандра, когато е била бебе, и я е оставил в цирка. Така ли е, Матиас? Кажи, да или не? Не сте длъжен да отговаряте. Настоявам, ваша чест. Този проблем не засяга делото. И всеки въпрос, свързан с него, трябва да бъде отхвърлян. Господин съдия, позволете да ви напомня, че адвокат Алонсо призова този свидетел и не може да му задава въпроси, които могат да го компрометират. Освен това, тази тема не се отнася до делото. Русаура, много съм нервна. Няма да се успокоя, докато баща ти не дойде и не разбера, че не е казал нищо. Той няма да каже. Той знае добре, че не бива да казва нищо. Все пак се боя, че адвокат Алонсо може да го обърка. Матиас е толкова наивен. Освен това, напоследък беше много нервен. Да, права сте, госпожо. Не се боя само от него, Русаура, а и от старата циганка, която също ще свидетелства. Доринда? Адвокат Оливера ми каза. Ще даде показания. Не вярвам, че ще каже нещо. Тя също е виновна. Тя е взела бебето. Ако проговори, ще изтрува скъпо, госпожо. Все пак се боя, Русаура. Боя се от нея. Заклевате ли се в честа, в религията и в съвестта си, че ще кажете истината и само истината? Кълна се в моя Бог. Във великия остебе. Седнете, госпожо. Заповядайте. Добре. Обвинението има думата. Благодаря, господин съдия. Госпожо, само един въпрос. Знаете ли кой е убил господин Игнасио Контрерас? Адвокате, ако знаех, щях да го кажа на всички. Но не е било момичето ми. Тя е невинна. Приключих. Господин прокурор? Нямам въпроси, ваша чест. Добре, тогава слагам край на разпита. Госпожо, може да се оттеглите. Да се оттегля? А адвокатът на принцесата ми няма ли да ме разпитва? Той не може. Вървете, моля. Не, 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 господине. Извикахте ме и няма да си тръгна. Няма да изляза от тук, докато не кажа някои неща, които трябва да се знаят. Госпожо, щом не знаете кой е убиеца, може да си вървите. Има много видове престъпления. И едно от тях е, че ти си на страната на онази хиена и против принцесата. Ваша чест, тази госпожа обижда мен и клиентката ми. И с какво те обиждам? Заслужаваш много по-сурови думи. Кълна се! Моля ви, госпожо, дръжте се прилично и отговаряйте само на въпросите, които ви задава. Не виждаш ли, че не искат да ме питат нищо, съдия? Знам. Боят се от езика на старицата. Тя може да каже неща, които те не искат да се знаят. Но ще ме чуят. Кълна се! Няма да мръдна тук, докато не разкажа цялата история. Всичко започна преди много години, когато циркът дойде за първи път в този град. Дъщеря ми беше на смъртно легло. Тя чакаше дете. Но Мари Пе смъртта я отведе. Браво, Доринда, браво! Аз оплаквах смъртта на дъщеря си и на детето, което остана за кратко на този свят. Когато до палатката ми се приближи един мъж на име Матиас и... Аз не казах нищо, госпожо Ерминия. Не се наложи да говоря. Господин Алонсо искаше да засегне темата за размяната на децата, но другият адвокат, вашият, му попречи. Адвокат Оливера води чудесно делото. Той е блестящ адвокат. Значи не те питаха нищо? Не. Само дали знам нещо за убийството и аз казах,
казах не. Трябваше да кажеш, че тя е убийцата, Матиас. Добре, доволна съм, че всичко е минало добре и се надявам, че адвокат Оливера ще продължи да отбива ударите и няма да позволи да се говори повече. Затова онзи негодник се ожени за нея, защото знаеше, че Касандра е наследница на стария господин. Проклетникът! Нека Господ го накаже. Направи я своя съпруга, без да я обича. И съсипа живота й. Господин съдия, до кога трябва да слушаме тази смешна и абсурдна история, която разказва госпожата? Кълна се, че всичко, което казах, е вярно. Езикът ми да изсъхне, ако лъжа. Да умра и тялото ми да бъде хвърлено на кучетата. Стига сме слушали как една лъжлива циганка защитава друга циганка убийца. Адвокат Оливера, моля ви да внимавате какво говорите. Обръщате се към обвиняемата и към свидетелката по един дискриминационен и обиден начин. А в правова държава като нашата има закон, който дава равни права на гражданите. Така че седнете, моля. Може да продължите, госпожо. Има ли някакво доказателство, което може да потвърди думите ви? Че момичето е внучка на стария господин, който умря, че не е виновна за престъплението, в което я обвиняват, защото искат да й навредят и да я вкарат в затвора. Да. И има доказателство. Какво? Едно писмо, което е написал дядо й преди да умре. Къде е това писмо? Не знам. Но Глинка може да ви каже. Касандра, търсят те. Кой? Ами... Простете, че влязох, Дон Марселино, но ако и бяхте казали кой съм, нямаше да ме приеме. Вече сте тук, така че извинете. Касандра, аз вече знам, че наистина си внучка на Алфонсо. Виж ти, колко късно го научи. Разбираш ли какво означава това, Касандра? Доказва, че Игнасио се оженил за теб, за да получи богатството, което е мислил, че ще загуби. Веднъж ми каза, че Игнасио се е опитал да те убие, нали? Там, в планината. Блъснал те е в пропаста и вместо да ти помогне, е стоял и е чакал да паднеш. Да. Това се случи преди да се омъжа за него. Ако бях умряла, нямаше да се наложи да се жени за мен. Искал е да се отърве от мен заради парите. Но това е причина, Касандра. Това е причина. Кажи го в съда. Кажи, че си имала причина да го убиеш, че си имала оправдание. Самозащита. Самозащита, Касандра. Кажи го в съда. Признай се за виновна. Послушай ме и ще видиш, че ще се спасиш. Другото е абсурдно, Касандра. Абсурдно. Има доказателства срещу теб. Има хора, които са те видели и могат да те разпознаят. Доказателства, които ти си изфабрикувал. Хора, които лъжат, които следват нарежданията ти. Това не е вярно. Не е вярно, Касандра. Не е истина. Аз искам да ти помогна, Касандра. Кълна се. За това ли ме издаде? За да ми помогнеш? За това ли занесе пистолета и чашата зад гърба ми, докато се опитвах да те обикна отново, да ти повярвам отново? За това ли Луис Давид го направи? Нямаш представа колко съжалявам. Нямаш представа.
Но разбери, аз исках да изпълня клетвата, която дадох пред трупа на брат си. Смъртта му ме потресе. Освен това, аз не знаех. Не знаех какъв е бил той. Какъв е бил всъщност Игнасио. После, когато постепенно разкрих истината за него, когато разбрах, че е бил безчувствен, жесток, алчен, си дадох сметка, че една жена би могла да има много причини да отнеме живота на един мъж, особено ако той е причинил много болка. Повярвай ми, Ксандра, тогава разбрах защо го мразеше и презираше толкова. Разбрах го. Обвини ме, Луис Давид. Ти ме обвини. Не исках да го направя, Касандра. Не исках, но машината вече беше тръгнала и аз не можех да я спра. Не можех! Искаш да ме погребеш жива, за да не обичам повече? За да не бъда на друг? Забрави за това, Касандра. Забрави го. Или заради друго. За какво друго? Виновникът за смъртта на Игнасио трябва да се появи. Несъмнено има убиец и колкото по-скоро се появи, толкова по-добре. Защо казваш това? Защо ми говориш по такъв начин? Ти искаш да се признае за виновна. Опитва се вече няколко пъти. Искаш. Но няма да го направя, Луис Давид. Няма да се призная за виновна. Няма да го направя. Аз искам да ти помогна. Добър ден. Аз съм крайно изненадан да те видя в дома си. Защо си дошъл, ако може да знам? Търсих Касандра в хотела и ми казаха, че е тук. Затова дойдох. Защо ти е тя? Той дойде да ме посъветва да се призная за виновна за смъртта на Игнасио. Че съм го направил от страх да не ме убие. Аз съм този, който трябва да дава съвети, Луис Давид. Аз съм адвокат. А в личен план искам да те уведомя, че Касандра е моя годеница и ти нямаш право да се бъркаш в живота й. Вярно ли е? Да. Освен това, не се измъчвай и не се тревожи за резултата от процеса. Истинският виновник ще се появи, ще видиш. Добре. Предполагам, че трябва да ви поздравя, нали така? Не си дължен. Благодаря, че ме уведоми. Приятен ден. Чакам да даде показания. Само този момент чакам. Адвокатът на онези хора се опита да опровергае думите на една циганка, но съдията, който е почтен човек, му затвори устата. Кажи ми, а за мен? Спомена ли нещо за мен? Не, за другите не знам. Но аз те споменах като цар на табора и годеник на принцесата, когато описвах живота й. Ще ме чуят. Кълна се, че ще ме чуят. Ще ме чуят след като изслушат всички свидетели. Леля иска също да свидетелства и да подкрепи думите ми. Ще разпитат и Офелия на смъртното й легло, за да каже каквото знае. Но това, според адвоката, е друга тема, която няма нищо общо с убийството.
Все пак ще призоват всички, които знаят нещо по въпроса. Ще призоват и Глинка. Глинка? Защо Глинка? Той какво знае? Помниш ли писмото, което е написал стария господин? Да. Той знае о кого е. Спомена го пред мен случайно. А когато поисках да ми обясни, се направи на луд. Затова го казах на съдията, за да го накарат да говори. Убиецът на онзи мъж трябва да се появи, за да може моето момиче да остане на свобода. Спокойно, бабо. Нейната невинност ще бъде доказана. Ще видиш. Кой ли е виновникът? Дали старият господин е знаел? Казват, че в писмото, което е написал, има нещо. Има нещо. Защо преглеждаш книгите? Правиш го за втори път и не ми казвай, че чистиш, моля те. Търся нещо интересно за четене. Нима? Започваш да четеш на тези години? Какво търсиш? Някой криминален роман с мистериозно убийство? Росаура, не те ли мъчи съвестта? Не. Бог съществува. Унази вечер ми го доказа. Не ми казвай, че ти се е явил. Не бива да се подиграваш това. Трябва да се боиш. Не се боя. Госпожа Ерминия е убедена, че Касандра е убила Игнасио. Никой не ме подозира. Всичко се развива чудесно. Въпреки това, престъплението ти няма да остане ненаказано. Ти ще бъдеш наказана, ще бъдеш наказана! Искам да докажа истинската самоличност на клиентката си. Да докажа, че тя е законна внучка на господина Роча. За тази цел ще трябва да се потвърди, че децата наистина са били разменени. А аз разполагам със свидетели, които ще кажат самата истина. Ако успеете да докажете, че всичко това е вярно, тя ще има пълното право да получи наследството, което и се полага. Наследството е на последно място. То не е толкова важно. Моята цел е да докажа пред съда, че онзи мъж, Игнасио Контрерас, се оженил за нея от интерес, че е бил долен човек. А не такъв, какъвто го описва майка му. Любезен, невинен, мил, обичлив. Госпожа Роча също ще бъде наказана сурово, защото обвинява невинен човек. Добре, време е да приключим с тази размяна на мнения, адвокат Алонсо. Помнете, че аз не мога да вземам ничия страна. Да, господин съдия, моля ви само в някои случаи да приемете тази теза, защото е тясно свързана с престъплението. Виждам, че обвинителите са готови за началото на разпита. Добре, адвокат Оливера. Да, господин съдия. Представят ни се косвени свидетели, които не са важни за делото, с което се занимаваме. Все пак, след като защитата иска да представи някаква нова самоличност на обвиняемата, ще попитам свидетеля. Кажете ми, знаете ли нещо за историята, която разказа вчера бабата на госпожа Контрерас? Доринда не е баба. Принцесата е внучка на господина, който умря, който живееше в голямата къща. Вие откъде знаете? Казаха ми. Имате ли някакво доказателство, което да потвърди, че това е вярно? Защо са ти доказателства? Не ти ли стига това, което казвам?
Господин съдията може да разбере от отговора на свидетеля каква е същността на показанията, които се дават тук. Има ли други въпроси? Не, господин съдия. Имате ли въпроси, господин прокурор? Не, нямам въпроси, ваша чест. Тогава давам думата на защитата. Благодаря, ваша чест. Глинка. Доринда спомена вчера за един документ, който е написал господин Алфонсо Ароче преди да умре. Този документ е много важен. Ако е от теб, трябва да го представиш. Баба е сгрешила. Не е у мен. У кого е тогава? Не ми е позволено да кажа. Това е тайна, която не е моя. Глинка, този документ трябва да се появи за доброто на Касандра. В него става дума не само за наследството, а и за убийството. Питай Симон. Той може да ти каже това, което искаш. Чакат те черни дни. Надявам се, че светлината на моята невинност ще изгрее. Всичко е против теб. Дори аз се питам дали наистина си убила онзи мъж. Ярица, моля те, знаеш, че не бих могла да убия никого. Няма значение. Няма да ти помогне. Ще те осъдят. Ще гниеш в затвора без любов. А аз ще остана с Ранду. Това е, което искаш ти. А аз искам той да те обича. Симон, търсим един документ, който господин Ароче е написал преди да умре. Кажете ми, какво знаете за него? Господине, аз дадох обещание и не искам да го наруша. Симон, това писмо трябва да се появи. Моля ви, разберете. Аз мислех, че човекът, който го крие, вече го е казал тук, в показанията си. Искате да кажете, че е дал показания? Да, господине. Никой не е казал нищо за това. Симон, моля ви, кажете ни. Моля ви, заради Касандра, помогнете й. Кажете ни, кой е взел това писмо. То е у Матиас. Процедурата още не е приключила, Чебела, и аз не съм получила наследството. Макар че мина толкова време от смъртта на Чичо. Това е лъжа. Лъжете ме. Не позволявам да ми говориш така. Каква полза имам да те лъжа? Тогава онзи адвокат не си върши добре работата. Тези неща стават бавно, момиче. Не бъди толкова нетърпелива. Ще видиш, че ще загубя всичко, ако нещата не се уредят скоро. Ако докажа, че Касандра е истинската... От съда ли идваш? Да, разпитват свидетелите. Да, знам, циганите. Днес призоваха Симон. Разбира се, призовават цялата тази сган, за да говорят прекрасни неща за нея. Мамо, не знам как още имаш смелост да обиждаш Касандра. Знаеш ли, спомням си как я наричаше циркаджийка, макар че си знаела коя е. Макар че си знаела, че е внучка на Алфонсо и че ти си отнела всичко. Не желая да говоря повече за това. Но аз искам да говоря за това. Ти трябва да се разкаеш за всичко, което си сторила. И трябва да върнеш на Касандра всичко, всичко, което й принадлежи. Момент! Забравяш за мен. Нима? И какво общо имаш ти? За твое сведение, сега аз съм господарка на всичко. Какво говориш, Чебела? Къщата, мебелите, парите в банката, имотите. Всичко е мое, Луис Давид. Какво е това безумие? Кажи му, бабо. Кажи му, за да разбере, че не е безумие, че казвам истината. Аз съм единствената законна наследница на Алфонсо и
Щом получа наследството, ще прехвърля всичко на името на Чабела, включително и банковата сметка. Не можеш да го направиш, мамо. Ще го направи. Ще го направи, а ти не се бъркай. Касандра има право на половината от наследството. По закон не може да получи дори едно сантаво. Но морално има право на всичко. Не ми говори за морал. Тя не ми е никаква. А Чабела е моя внучка. Тя е дъщеря на Игнасито, а той щеше да бъде наследникът. Да, така е. Щеше да бъде наследникът, защото си накарала Алфонсо да повярва, че Касандра е починала като малка. За това. Все едно. Сега всичко е мое. Мое! Не бъди толкова сигурна, Чабела. Извършена е огромна несправедливост и не вярвам, че в съда ще оставят нещата така. Аз ще свидетелствам лично, ако се наложи. Луис Давид, моля те, не заставай срещу мен. Забрави за това. Представяш ли си какъв срам и унижение ще бъде за мен, ако всичко излезе наяве? А, сега се боиш да не се разчуе. Сега мислиш, че ще бъдеш посрамена. Всичко ще остане така, Луис Давид. Освен това, тя е дъщеря на бедния ти брат и има право да получи богатството. Да, бабо, да. Това не е справедливо. А и защо е на Касандра богатство, щом няма да може да му се радва? Ще я осъдят на 30 години затвор. Да, разбира се. Но ти също трябва да отидеш в затвора, мамо. Направи го заради сина си. Заради брат ти. А тя го уби. Тази престъпница, която ми отне най-скъпото на света, не заслужава затвор, заслужава смъртна присъда. Извинете, госпожо Ерминия. Какво искаш? Извинете, но адвокат Алонсо е отвън и настоява да ви види. Адвокат Алонсо? Какво търси адвокат Алонсо тук? Не знам, господине. Кажи му да дойде, да се доблече с количката си. Извинете. Защо не тръгваш? Той иска да види мен. Не, предпочитам да остана. Добър ден. Господин Алонсо, ще ви чакам отвън. Не, не, Томас, остани. Какво желаете? Искам да ви предложа сделка. Вие сте извършили сериозно престъпление спрямо Касандра, като сте я взели от люлката и сте я дали на чужди хора. Ако оттеглите обвинението си срещу нея, ние няма да ви обвиним. Гледахте 121-и епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Аси Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сръчечиев-Сера. Преводач Силвия Илиева. Тон режисьор Венцислав Станков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. En el destino, entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como